здравейте отново от Остин с отговори на въпроси, които сте изпращали на нашата електронна поща. Сега не мога да отговоря точно на кого е този въпрос, но самия въпрос касае Ники Лауда и неговата роля във Формула 1 и в Мерцедес. Ролята на Ники Лауда като цяло и в Мерцедес и в Формула 1 е много специфична. Значи Ники Лауда е една от легендите в спорта, която продължава много активно да работи и действително работи не само в Мерцедес, но и в цялата Формула 1. Значи Ники Лауда е нещо като лице, което може да представи Формула 1 в света, от гледна точка на самото състезание в нея, от гледна точка на бизнеса, от гледна точка, ако щете, на връзките, които Формула 1 има с много от останалите процеси, които текат в световната икономика. Лауда има страхотно влияние върху големи бизнес структури в Европа и естествено, той е една трансмисия към Бърни Екълстън, с когото пък има изключително топли отношения през годините. Говореше се, например, много активно, че Лауда е бил един от посредниците в намирането на подходящите партньори за закупуване на дела на CVC Capital Partners. Що се отнася до ролята му в Мерцедес? Лауда има по-скоро функциите на супервайзър, който по един много специфичен начин помага в управлението на тима и особено в работата на екипа с пилотите. Лауда е човек, който бидейки пилот в миналото, бидейки шампион, познава отлично начина по който мислят, по който се борят състезателите в отбора и по така много специфичен начин напътства и двамата в борбата им за спечелване на световната титла. Не е тайна, че Лауда бе един от хората, които са в основата, в крайна сметка, на привличането на Луис Хамилтън. И също така не е тайна, че Лауда помогна много за този Нико Росберг, за изграждането на този Нико Росберг, който виждаме в момента. Той започна едни разговори с него отново от тук, от Съединените щати, през миналата година, 2015-та, и вдъхна, може би, някаква част от тази увереност, която виждаме в момента у Нико Росберг. Иначе Лауда няма преки функции като ръководител, примерно на някакво звено в Мерцедес или на политиката на отбора. Той е просто един много специфичен консултант, чиято роля обаче наистина е много, много голяма. Влиянието на Лауда в Падука е много сериозно, в продължение на много години е така. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно.